bounds. Здравейте, хора! В някаква игричка, която нещо си хъл, Climb Racing ли беше, не знам, но играта. Да, и днес. What the fuck? Днес ще играем тази игричка. Аз съм я играл отдавна, но нали споменах в Shadowfine, че ми се развали телът. И да, и започвам отново, бях отключил всички нива, всички коли, обаче без е това новото. Не знам, нова кола дали има. Да, апгрейдите помня, че бяха ги променили. И нека видим. Нашата цел е 200 метра. Този клип ще бъде 10 минутки някъде. Да. Просто тази игричка е хиперяка. Да, трябва да отключим. Да, ще поиграя извън кадър, да апгрейдвам, да купувам. Защото сега, както виждате, не е много забавно как са шляка колата наляво надясно. Да. В принцип бяхме купили, после ще ви покажа един джип, и бяхме го апгрейднали на макс и всички нива направо се попилявахме с един приятел, докато бях на даскал. Там я играехме, опа. Там я играехме. Рип. Да, там играехме. Много се кефихме. О, значи не се връща, да. Имам толчи. Да, е толчи. За 100. Монстър тръкът. Така. Сидят си старите. О, това е ново. Това е ново. И това. Вау. Значи има за сега две. Да. За сега две. Аз сега ще събирам за това където е. 50. Защото искам да го видя. Не знам какво беше това. Искам да го видя какво е. Много яко. Щом за едно ниво събрах 21 000. За две ще събира 42, за три 63. И тъмън ще го купим и ще апгрейднем малко брицата. Тази мощна количка. Тази количка е много мощна. Не се бъзикаме. Стигнали сме 519. Дали ще го подобрим? Фак. Добре, май събирането стана по-трудно. Оп. Исках да я апгрейдна, но няма нищо. Така, трети опит. Там, не знам, нещо ме спира. Дай горе, както виждате на бензинчето, изписва колко метра остава до следващата тубичка. Което е много яко.
Да, и ако останете във въздуха малко време, ви дава пари. Ох. И ще има, забравих да кажа, че тези мобилни игри снимаме не след друга, късно вечер. Един и нещо. Снимах на Shadow Fine. Добре де. Така. Снимах на Shadow Fine. Снимам на Hill Climb Racing. Мисля, че да. Hill Climb Racing. И след това ще снимам на... Аз не знам кое. Така, останахме с много малко парички. И след това ще снимам на и на друга игричка. Няма да я знам коя е. Защото е баси яката. И не съм играл. Там бях си апгрейднал също. Там е с коли. Бях си апгрейднал и на кола на Макс. И ги правих луди. Не е състезание, спокойно. Не е така. Там има... Там са много коли. Ай, няма да казвам какво е. Опа, давай. Сега, ще минем ли тези 519 метра? Давай, давай, yes! New record. Давай. Yes! Ние сме богове. Oh, fuck! No! Плачка би се. Така, 24. Нищо не може да купи. Моторът е 75. Да, аз ще купа Monster Truck-ът. Но колко струваше новото? 30 000. А другото ново? Или аз го минах? Да, представете, като сме събирали 1500 за тия. Къде, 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 къде е другото? Аха, дошло. 450 000. Добре. И новата карта 50 000. Значи, следващия път ще отключим тази карта. Не. Следващия път ще отключим тази карта. И това ниво. И след това ще отключим Monster Truck-ът. И така, надявам се епизодчето да ви е харесало. Последен опит. Давай с брицата. На едното пише газ, на другото брейк. О, направих някакъв флип. Вижте. И така, надявам се епизодът да ви е харесал и бай-бай!